Здравейте! Днешният урок ще бъде за рисуване на колонна сянка върху кутия. Ако си спомняте, миналия път рисувахме локални тонове и казахме, че локалните тонове това са същинският най-светъл тон на всяка една плоскост или предмет. Светлината идваше от тази посока и в такъв случай най-тъмната стена се оказа, че е противоположната, а междинният тон е горната част. Много зависи от къде идва светлината. Колонната сянка в същото време се оказва, че е най-тъмната част в тъмната част. Според вас къде трябва да бъде най-тъмно? В тази част или в тази? По пътя на логиката най-тъмно е в най-изпъкналата част, там където тъмното граничи със светлото. Така че колонната сянка в тази част трябва да бъде направена и да бъде най-тъмното в плоскостта. Каква трябва да бъде формата на колонната сянка? Много зависи от формата на самият предмет. Ако предметът е плосък, няма как колонната сянка да е овална. И обратното, ако предметът е овален, няма как тя да е плоска. Защото всъщност сянката върви по предмета. Тя някак си пълзи по формата на предмета. Понякога колонната сянка е по-мъничка, по-тесничка, защото искаме да доминират всъщност полутоновете. А когато искаме наистина на предмета да стане много контрастен, тогава колонната сянка може да заеме повече от 2/3 от цялата тъмна част. Колонната сянка се движи само в тъмната част и изчезва, когато светлината се засили. Отново ще направим колонната сянка чрез насищане на тона. За колонната сянка на съвсем светли предмети, както е в нашия случай, може отново да се използва HB или B-молив, но не бива да се натиска и да се прави прекалено силна. Нещо друго, по принцип, понеже светлината все пак идва по диагонал, хубаво е тук по ръбовете в тази и в тази част най-много да се затъмни, за да може след това да има отлепване от плоскостите, които са в близост. Нека да започваме. Тук по ръбовете може да се направи по-скоро като петно, а не като штрих, за да може ръбовете да изглеждат ясни, не такива като надраскани или като назъбени, по-монументално да бъде. И така действате лекичко, без да прекалявате, без да драскате много. Сега то зависи в какъв стил искате да рисувате, но в началото бъдете по-внимателни и следете тона добре. И така с цялото ще си го покрия. За посоките на щриха повтаряме същото като предишните пъти. Разнообразяваме посоката, като се стремим линията да е права, защото предметът е плосък. Виждате ли как започвам от ръбовете надолу, за да съм сигурна, че те са добре запълнени с щрих. Колкото е по-мек молива, по-малко ще натискате, защото той ще оставя по-тъмна следа. А вие все пак не искате да става черна стената. И тук в средата на плоскостта винаги е най-удобно с диагонали да се работи, защото те са по-дългички и обхващат повече пространство. Стремите се линията да бъде равна, да не е като косми. На места по-тъмна, на места по-светла. Може и по-дълги линии да се правят, но да са по-фини, да не стои като драсканица и да се отлепват от останалата мрежа. Да изглеждат като въже за простиране.
Винаги вървите от тъмното към светлото, за да не остават някакви дупки. Връщате се, ако усетите, че има. Това е за трениране на търпение. В рисуването търпението е много важно. И може би във всяко изкуство е така. Виждате ли как постепенно наслоявам? И формата на клонната сянка трябва малко да заприлича като триъгълник, защото все пак светлината е по диагонал или все пак под някакъв такъв ъгъл. 45 градуса или... Тоест тук по двата ръба трябва да си се затъмни. Трябва и да се остри графита, защото когато е дебел графита се получават груби щрихи. А нали това е силата на щриха, тази деликатност, която дава. И красота, естествено. И показва формата, текстурата. Сега, като казвам, че колонната сянка трябва да е като триъгълник, това не означава, че не трябва да има преливане между колонната сянка и рефлекса. Рефлексът е всъщност просветването в тъмното. Защото ако ясно се отличава формата, ще стои като вдъбнато или срязано. Така не обобщаваме и се стремиме да не остават неравности и петна, някакси по-цялостно всичко да е. Така до тук даже. Този рефлекс, който е просветване в тъмното, не трябва да бъде по-светъл от светлият полутон в светлата част. Светлият полутон, той винаги затваря светлата плоскост, защото си представете, че и фонът е бял, и предметът е бял, ами той ще изчезва в светлината. И трябва да има нещо мъничко, по-тъмничко, за да покаже, ето тук свършва предмета. В началото тази роля играе линията, но се опитваме с правенето на светосянката тази линия да изчезва и да се превръща в тон, както и в реалният живот. Ние не сме разхождащи се контури, а сме изградени от тонове. Полутона на горната стена, на тавана, се нарича тъмен полутон. Защо е тъмен полутон, а не е светъл? Защото е междинен между светлата и тъмната. Там също не попада толкова много светлина, но ние направихме един цялостен тон, но и в него има степенуване. Според вас къде трябва да бъде най-тъмната част? Тук или тук? Най-тъмната част не може да бъде тук, защото ще се слеят двете стени. В същото време ни трябва контраст между светла и по-тъмна, така че най-тъмната част е тук. И леко я затъмняваме. Ако се притесняваме, че с Б ще затъмним много бързо и ще трябва след това да трием, може да си вземем и HB. Аз в момента не ми се сменят моливи. Гледам да не натискам много, гледам да правя щрихът в посоката, която са крайните линии и просто един съвсем лек по-тъмен тон да сложа в края. Така, тук трябва да се внимава да не се засили прекалено сянката и също да не стане само на едно място, така да се разсее пак под формата на триъгълник. Сега така го оставям. И сега се заемаме с най-светлата страна. Това е стената, която показва локалния тон на цялата кутия. Това, че тя е светла.
много светло. Казахме, че тук трябва да се направи един светъл полутон, който е завършък на плоскостта. За да стане степенуване, може първият ред штрих да е по-късичък и после да загребем и да направим по-дълъг штрих. В светлата страна можем да вземем HB или H дори понякога. Ако се страхуваме, че прекалено много ще затъмним. Виждате, че правя и по-дълги линии, стига да не са много силни. Сега по принцип трябва с връхчето на молива да се рисува, а не така с широкото, обаче мене малко ми пречи камерата и този тон също трябва да има различно сиво. В този край трябва да е малко по-тъмно и след това да изсветлява, докато отива до белия тръп, който си остава бял. Така че отново насищаме постепенно. Ръба ще го оставим бял, защото там е същинската светлина. Пък и това е повече като ескиз, отколкото като етюд. Тоест, ако всичко беше заштриховано, можехме дори светлата стена мъничко да заштриховаме, да не е изгарящо бяло, но при положение, че фончето ни е бяло, трябва да използваме тези степени на бялото. Отново и този светъл полутон е малко като триъгълник. Сега виждате ли, че има разлика между светъл и тъмен полутон и между светъл полутон и рефлекс. Рефлексът е просветване в тъмното, но все пак този тон е много по-тъмен, отколкото светлия полутон, който пък е затъмнение в светлото. Много деликатно трябва да се пипа в тъмнината. Ако прекалено много натискате, може просто с едно хашче да работите в светлата част на много светлия предмет. Сега мене ми е окей така. Тона. Притеснявам се прекалено много да не го засилвам. И тук ако усетите, че някой от стените почва да изчезва, трябва другата да се засили като тъмнина. Важното е отделните плоскости да се отделят. Така. А сега да направим едно цялостно обобщение. За конструкцията на светлосянката на кутия имаме светъл полутон, който затваря светлата част. Имаме същинска светлина или локален тон на предмета. Имаме колонна сянка, която е най-тъмната част на предмета и е от противоположната страна на най-светлата, но точно на ръба. Имаме едно рефлексче, което е просветване в тъмното. И имаме една средно тъмна стена, която наричаме тъмен полутон. Тъмен полутон, защото все пак е нещо междинно между светлата и тъмната страна. Искам да ви поканя на моите уроци по рисуване за всички групи. Имаме и по класическо рисуване, имаме и група за релакс за възрастни и също така за деца от 6 до 9 годишна възраст. Рисуване и приложни изкуства, съчетание между двете, редуване по-скоро на двете. Много е забавно, когато си в група, учиш повече отколкото индивидуално, защото
Освен нещата, които на тебе ти се казват и ти се помага, ти слушаш и уроците, които са за останалите в групата. И наистина, ако човек иска малко повече да напредне, трябва да запише уроци по рисуване. За повече въпроси може да ми пишете на smokinimaimunka@gmail.com и да видите и страницата ми, която е с подробности за уроците в моят сайт. Чао за сега и не забравяйте, че изкуството изисква смелост.